Голяма трагедия. Десетки чужди граждани изгоряха в автобус на автомагистрала Струма. 7 души са оцелели и се намират в болница Пирогов. Излезе от печат новият роман на писателя Стоян Милев, чиято премиера е в новините на телевизия БАЦ. В романа си «Изповедта на монаха» писателят разказва една истинска история. Спокойна е обстановката на гранично-контролно-пропусквателен пункт Кулата Промахон. Образувана е опашка от тежкотоварни автомобили, преминаващи през България, за да достигнат южната ни съседка, която обаче не е повече от 3 км. Днешният ден, 23 ноември, е празник на Свети Александър Невски. Историята разказва, че княз Александър храбро защитавал града си от нашествието на шведският крал, молейки Бога за помощ. Добър вечер, уважаеми зрители! Това са новините на телевизия БАЦ във вторник, 23 ноември. Аз съм Любка Митева. Голяма трагедия. Десетки чужди граждани изгоряха в автобус на автомагистрала Струма. 7 души са оцелели и се намират в болница Пирогов. След тежкият пътен инцидент, 45 души са загинали, след като пътнически автобус, пътуващ от Турция за Северна Македония, се е запазлил тази нощ на автомагистрала Струма. Сред загиналите има и 12 деца. Огненият ад се е случил край село Боснек, след 2 часа в нощта на понеделник срещу вторник. За сега се работи по две версии – човешка грешка или техническа неизправност. Автобусът е пътувал от Турция към Северна Македония. След полунощ е заредил гориво на изхода на София и продължил по магистралата. Сигналът за трагедията е подаден малко след 2 часа тази сутрин. На 31 км на автомагистрала Струма в района на село Боснек е самокатастрофирал автобус, в който са пътували 52 души. Своевременно на място са изпратени екипи на полицията, пожарната и спешна помощ. В резултат на бързите им действия 7 души са транспортирани за лечение в Пирогов. Картината е ужасяваща. И не всеки може да издържи така. Ужасяваща. В детайли трагедията ще се изяснява в хода на разследването. Не е за гледането. Какво да ви кажа? Трябва да се концентрираме в момента, освен в разследването, в това да положим максимални грижи за тези, които са оцелели и са не разпрегали. Нека да оставим версиите на колегите от следствието, защото те вече работят, разпитват. Имаме свидетели. Колегата Седафов, нека да каже дотолкова, доколкото трябва, може в този етап, но както виждате, тук има мантинела, която просто е отнесена от този автобус, което означава, че най-вероятно по някаква причина автобусът е минал в дясно по посока на движението и има съприкосновение с мантинелата, която е просто унищожена от автобуса. Така че напълно е възможно това запалване да се е получило в резултат на допира до мантинелата. Първоначалната информация е, че сред пътниците не е имало български граждани. Също по първоначална информация пътниците в автобуса са били албански граждани, а двамата шофьори са македонци. Трагедия, която ни разтърси и постави изисквания пред България да реагира бързо, коментира от своя страна служебния премиер Стефан Янев. Той призова разследващите да бъдат оставени да си свършат работата. Води се разследване. Нека разследващите органи да установят какви граждани имало в този автобус. Към момента единственото е ясно, че автобусът е с регистрация от Република Северна Македония. В тази връзка в ранните часове на деня сме се информирали взаимно с премиера на Република Северна Македония Заев. Има неофициална информация, че той пътува насам. Така че нека разследващите органи да кажат колко и какви граждани има в това превозно средство. На този етап мисля, че с конкретика не бива да се говори. Първоначална информация, причината да не могат да се спасят хората е това, че автобусът се е преобърнал.
Пътният участък в тази част на магистралата е много труден, бил е мокър. Възможно е пожарът да е възникнал преди самото ПТП на автобуса. Вероятно става въпрос за техническа неисправност, има изпукана гума преди това, обясни главен комисар Николай Николов. В София са вече премиерът на Северна Македония Зоран Заев, както и министрите на външните работи и на здравопазването Буар Османи и Венко Филипче. Премиерът Заев коментира, че е разговарял по телефона с един от оцелелите пътници, който каза, че е имало експлозия. Оцелелите са успели да счупят прозорец и да се спасят. Първо ке се видам с премиерът Стефан Янев. На нас не води министърът Стоев, който днес сме с нас. Овде благодарни сме на цялата асистенция. Аз наистина во 3 и по събайде прво добив информация от премиерът Янев, после се яви председателът Радев. Сум благодарен за сите детали, за цялата посветеност около делот на истрагата и знам дека прават се како за свои. И ке можеме денес, еве после посетата на болницата, да директно од премиерот Јанев се информираме за деталите. Сите се граѓани на Република Северна Македонија, а од повеќе националности се. Имаме еден граѓанин од Прешево, од Србија, кој што е заедно со вереницата од Куманово, биле заедно во Истанбул на прошетка. А видовме во листата дека има и едно белгиско државјанство. Успяхте ли да се свржете с фирмата, която е собственик на въпросния автобус? Да, министерот за внатрешните работи на Северна Македонија ме информира. Беса Трансет Скопје е фирмата превозник, стандарден превозник кој што ги прави своите превози, најчесто на релација Истанбул-София-Скопје. От агенция Пътна инфраструктура съобщиха, че движението в двете посоки на автомагистрала Струма е временно ограничено в участъка с пътен възел Даскалово до пътен възел Долна Диканя. Излезе от печат новият роман на писателя Столян Милев, чиято премиера е в новините на телевизия БАЦ. В новият си роман «Изповедта на монаха» писателят разказва как, вземайки го под крилото си, един монах от Бобошевският манастир изцяло променя неговият живот. Една история за съдбата на личности, които търсят връзката между земното и неземното, между грешния живот и божественото, за да осъзнаят силата на нравственото извисяване чрез вярата и проникновението на Божието Слово. Повече за вдъхновението за написването на романа чуйте в следващият репортаж. Господин Милев, излезе от печат новия ви роман «Изповедта на монаха». Как се роди всъщност идеята за написването му? Ами, на 50 годишнината от завършване на средния курс на обучение, моите съвипускници, приятели, приятелки и ръководството на община Бобошево ме помолиха да напиша един роман за нашия живот, прекаран там по време на когато ставаме, узряваме като хора. Там фактически е нашия млад живот. И аз се постарах и написах този роман, като тук издавам една велика тайна, затова съм го кръстил «Изповедта на монаха». Има един манастир, Свети Димитър, той е монах от дете. Ме пое под неговото крило. Той разказваше всичко от неговия живот, аз разказвах всичко от моя живот. Това е една енциклопедия между нас двамата. И затова съм го кръстил, а има и други герои, по истински случай, и затова съм го кръстил «Изповедта на монаха». Човек, който промени моя живот. Просто промени живота ми за добро. И винаги е в душата ми. Липсва ми. Но аз го увековечих с този роман «Изповедта на монаха» и мисля, че винаги вечно ще бъде жив. И в мене ще живее, и в хората, които ще прочитат творбата. Написвайки този роман, вие предавате историята му напред за поколенията и със сигурност, описвайки детските ви спомени, това е била една много приятна задача за вас. Но колко време ви отне? Ами, някъде около 2 години. Малко се забавихме с печата, че издателът ми беше болен от COVID и доста време беше изолиран. Някъде половин година се позабавихме, но свършихме работа.
Споменавайки COVID, няма как да не ви попитам как всъщност пандемията се отразява на вашата дейност. Тежко се отразява. Аз имам не съвет, просто моля петричани, всички хора, които видят, да се вакцинират. Казвам го аз, защото много тая пандемия много приятели отне, наши приятели. Много млади хора си отидоха. Трябва да се починим на медицината. Тежко е. Трябва да го преживеем заедно. Заедно, заедно. Иначе аз не виждам друго спасение. Единственото е ваксината и много-много да не се събираме с непознати хора, на сбирки, да отбягваме. Просто да спазваме това, което казват медицинските лица. Хората, които се грижат за нашето здраве. Как успявате да намерите вдъхновение във времена, в които социалната дистанция е наложителна? Аз винаги... Това е моят живот. От 15 години се занимавам с литература. Това е седмия ми роман и осмия ми роман, Венчани от черните ангели, е вече напред печат. Имам малка корекция на корицата при едни много добри момчета, компютърни специалисти в колорит. Чакам утре да я взема и в други ден заминам за София. За другия печат до месец, месец и половина и той роман ще излезе от печат, пак ще ви гостувам. Това е роман, написан по искане на петрички фамилии, Костадинови и Захриви, за бежанците от Македония, болната, от Егейска Македония. Болната тема и съм се постарал, романът е готов. Спокойна е обстановката на гранично-контролно-пропусквателен пункт Кулата Промахон. Образувана е опашка от тежкотоварни автомобили, преминаващи през България, за да достигнат южната ни съседка, която обаче е не повече от 3 км. Почти няма преминаващи през контролният пункт в посока България. Припомняме, че за пътуване в Гърция се изисква отрицателен PCR тест, направен не по-рано от 72 часа преди влизането на територията на страната, отрицателен бърз антигенен тест, но не по-стар от 48 часа, или сертификат за вакцинация срещу COVID-19, направена преди не по-малко от 14 дни. Заедно с това, всички пътници трябва да предоставят предварително попълнен формуляр и получен QR код. Предстои гръцките власти да затегнат режима на влизане в страната, за което ще ви информираме своевременно. Обстановката на гранично-пропускателен пункт Кулата Промахон към момента е спокойна. Има опашка от тежкотоварни автомобили, която обаче не е повече от 3-4 км. Камионите преминават, а всеки изчаква реда си, за да бъде обработен и да премине в гръцка страна. На влизане в България положението е спокойно, повече от това на излизане от страната ни. Не се наблюдава наплив от леки автомобили и желаещи да посетят южната ни съседка. По-важното в случая е, че заради завишеният брой заболели от COVID-19, гръцките власти въвеждат все по-строги и по-строги мерки. Знаете, миналата седмица избухна голям скандал с фалшивите сертификати за вакцинация на български граждани, преминали през гранично-контролно-пропусквателен пункт Кулата Промахон. Оттам тръгнаха и големите разследвания и се оказа, че тези сертификати се правят в град Сандански или град Петрич, като везните клонят към град Сандански. Поради това гръцките власти въведоха по-строг контрол на гранично-пропускателния пункт и изключително щателно проверяват кодовете на сертификатите, било то за вакцинация или пък за отрицателен PCR или бърз антигенен тест. Важно е да кажем на нашите зрители, че в Гърция важи правилото за лица, деца над 6 години, за да влязат в големи търговски обекти, се изисква валиден сертификат за отрицателен PCR или бърз антигенен тест. Така че ако сте решили да посетите южната ни съседка с цел
пазаруване и сте с деца над 6 годишна възраст, подгответе се и им направете тест, защото ще ви се изисква такъв на входа на големите търговски обекти. Както казах и в началото на репортажа, очаква се гръцките власти да въведат и по-строги мерки, в това число да се преминава през гранично-контролно-пропусквателен пункт Кулата Промахон само с сертификат за вакцинация и да отпаднат сертификатите за отрицателен PCR или антигенен тест, но това предстои да бъде уточнено и въведено евентуално, за което ние ще ви информираме своевременно в емисията новини на телевизия БАЦ. Бъдете подготвени с всичко необходимо и следете информацията за изискванията за влизане в южната ни съседка, за да не създавате излишно напрежение по време на пътуването си. Днешният ден, 23 ноември, е празник на Свети Александър Невски. Историята разказва, че княз Александър храбро защитавал града си от нашествието на шведският крал, молейки Бог да му помогне. На 23 ноември имен ден празнуват всички, които носят името Александър, Александра, Александрина, Александрия, Алекси, Алеко и Сашо. Честит празник на всички именици! Свети Александър Невски е роден през 1220 година. Живял е във времето, когато руските земи били под татарско владичество. Александър бил княз на Новгородската област. По време на неговото управление шведският крал с многобройна войска се отправил на поход срещу Новгород. Княз Александър поел защитата на града си, като възложил всичките си надежди за победа на Бога. Двете армии се срещнали при река Нева. Новгородският княз с Божията помощ удържал славна победа, за която бил наречен Невски. По-късно Александър бил утвърден от татарския хан за велик княз Владимирски, Киевски и Новгородски. Тогава ставал единствен защитник на православната вяра и на народа против татарите, но княз Александър действал не с меч, а с мъдрост и търпение. Свети Александър управлявал 10 години и за това време направил много добри дела за църквата, вярата и народа. Починал е на 14 ноември 1263 година, на 44 годишна възраст. Бил погребан в съборната църква в манастира Рождество Богородично, близо до град Владимир. На гроба му ставали много чудеса. Преди години при посещението си Москва, църковната делегация, водена от българският патриарх Максим, получи безценен дар – частица от мощите на свети Александър Невски. На 18 октомври 1998 година, след света литургия с тържествено литийно шествие на Синодалната палата, богато украсената ракла с частица от мощите на светеца беше пренесена и положена за поклонение в Патриаршеската катедрала Свети Александър Невски. Тя се съхранява и сега пред иконата на светеца върху иконостаса на храма. Това бе по-важното от днешния ден. Благодарим ви, че избрахте новините на телевизия БАЦ. От името на дежурният екип ви желаем спокойна вечер, дами и господа! Понеделник над по-голямата част от страната ще бъде слънчево. Ниска облачност ще има само над крайните източни райони. Ще духа слаб и източен вятър. Дневните температури още малко ще се повишат и максималните ще бъдат между 20 и 25 градуса, в София около 22. Над Черноморието ще има значителна ниска облачност и на места са възможни ръмежи от дъжд. Ще духа слаб вятър от изток-североизток. Максималните температури ще бъдат между 18 и 20 градуса. Температурата на морската вода ще бъде 18-19 градуса. Вълнението на морето 2-3 бала. Над планините ще бъде слънчево. Ще духа слаб, по най-високите части до умерен северен вятър.
Максималната температура на височина 1200 метра ще бъде около 16 градуса, на 2000 метра – около 10. Във вторник и сряда, в по-голямата част от страната, времето ще бъде предимно слънчево. Значителна ниска облачност или мъгли ще има в часовете преди обяд над източните райони. Там на отделни места ще има и ръмежи. Вятърът ще бъде слаб до умерен от северо-исток. Минималните температури ще бъдат между 5 и 10 градуса, като в отделни котловини, при стихване на вятъра, температурата ще бъде около 3 градуса и там ще има условия за слънчево.